Добро утро! Това с новините на телевизия Европа в 8. Слушате ни на 105.6 Радио Европа новините сега. Аз съм Камелия Стоянова. Цяла нощ продължи борбата с големия пожар, който избухна снощи край Благоев, градското село Дренково. Огънят, който е тръгнал от запалени треви, премина в Борова гора и обхвана площ около 120 декара. За овладяване на двете огнища на пожара край селото на място останаха дежурни екипи на пожарната и югозападното държавно предприятие, както и на държавното горско стопанство в Благоев град. Няма опасност за населението, макар и пламъците да са много близо до населеното място. И днес ще има силен вятър, който се очаква да утихне, но в края на деня. Жълт код е обявен за 7 области. Това са Добрич, Варна, Бургас, Сливен, Ямбол, Хасково и Кърджали. Кодът за силен вятър ще важи и за Черноморието. И утре отново ще бъде хладно, но ще има и слънчеви часове. Подробности в прогнозата за времето на телевизия Европа. На открито заседание днес Комисията за енергийно и водно регулиране ще обсъди изменението в цените на парното и топлата вода за последното 3 месечие на годината. Повишението ще бъде с между 2 и 9%, но за цялата година ще се повиши средно с 15 на 100, след като на 1 юли цената вече беше увеличена с 7,3%. Скокът идва от увеличението в цената на природния газ от 1 октомври, която ще се повиши с 14 на 100, но само за тези, които използват синьото гориво за суровина. За домакинствата и бизнесът увеличението ще бъде с около 8 на 100. Токът няма да повишава цената. Стана ясно вчера, според разчетите на регулатора, от другия месец обаче топлоенергията трябва да скочи с 2% във Варна, с 5-6 на 100 в Бургас, Плевен, Враца, Велико Търново и Разград. Поскъпването в София се очаква да е с 8 на 100, а в Пловдив да е най-голямо – 9%. Промяна в цените имаше и от юли, като тогавашното увеличение ще се отчете за първи път сега през октомври, тъй като през лятото се ползва топла вода, но не и парно. И така, общо скокът за потребителите в цифри изглежда последния начин за жителите на Бургас. Парното ще скочи с 22 на 100, в Плевен с 20%, в София 16 на 100. Промяната в цените на топлофикациите в Русе, Перник, Сливен и Габрово няма да има, тъй като те работят с въглища, а не с природен газ. Окончателното решение за цените на енергийния регулатор ще бъде взето на 28 септември, в петък. Таванът на пенсиите да отпадне напълно от следващата година и то за всички, а не само за новоотпуснатите. Предложението ще бъде обсъдено в Парламентарната комисия по труда и социалната политика от представители на Националния осигурителен институт, пенсионерски организации и социалният министър Бисер Петков. Според различните организации, сега действащия кодекс за социално осигуряване е дискриминационен. В него е записано, че в началото на 2019 таванът на новоотпуснатите пенсии ще падне, а за тези преди това границата ще се увеличи от 910 на 1040 лева. От финансова гледна точка министър Владислав Горанов заяви, че таванът на всички пенсии няма да отпадне през следващата година. Въпросът да се премахнат ли ограниченията за всички пенсии или да останат, ще бъде дискутиран на днешното заседание на Социалната комисия в Народното събрание. И към темите от света, президентът на Турция Реджеп Тайип Ердоган използва речта си пред Общото събрание на ООН, за да отправи косвени критики към американският си колега Доналд Тръмп и да поиска реформа на световната организация. Според Ердоган в момента ООН не си върши работата както трябва и недоволството от нея нараства. Ердоган поиска разширяване на състава на Съвета за сигурност, който сега има петима постоянни членове. Турският лидер обвини Съединените щати, че използват икономическите санкции като оръжие и предупреди, че този път не води до никъде. Турция и Съединените щати са в остър спор заради съдебния процес срещу американския пастор Андрю Брансън, който е съден по обвинение в подкрепа на тероризма и може да получи до 35 години затвор. Двете страни се и наложиха мита върху вноса на редица стоки, включително автомобили, алкохол и тютюн, което допълнително изостри напрежението помежду им. Заради дипломатическия спор между Анкара и Вашингтон, турската лира загуби почти 40% от стойността си спрямо американския долар. Турция и Съединените щати защитават противоположни интереси и в Сирия, където Съединените щати подкрепят кюрдските милиции и сили за защита на народа, които Анкара смята за терористична организация.
Френският президент Емануел Макрон призова проблемът с Иран да бъде решен чрез диалог и мултилатерализъм. В реч пред Общото събрание на ООН той заяви, че споразумението от 2015, от което Съединените щати излязоха, помага за обуздаване на ядрените амбиции на страната. Както казах и преди година, не трябва да влошаваме напрежението на регионално ниво, да предложим по-широк дневен ред, което ще ни позволи да решим всички проблеми, предизвикани от иранската политика. Ядрени, балистични, регионални, чрез диалог и мултилатерализъм, каза Макрон. Той отговори директно на критиките на Тръмп за високите цени на петрола и добави, че ако бъде позволено на Иран да продава своя нефт, цените ще паднат. Ако президентът Тръмп отиде до край в своята логика, ще види, че цените няма да растат толкова, ако Иран може да продава свободно петрола си. В противен случай ще се изпадне в задънена улица, за която няма да имаме рационален отговор, предупреди френският президент. Конференцията на британската лейбористка партия гласува с голямо мнозинство за провеждане на втори референдум за Брекзит. В случай, че министър-председателят Тереза Мей не съумее да постигне споразумение с Европейския съюз за запазване на облагите от единния пазар след излизането на Великобритания, което е планирано за месец март следващата година. Изявлението на говорителя на лейбористите за Брекзит, Кийър Стармър, беше съпроводено с бурни овации от партийните делегати в Ливърпул. Правилно е парламентът пръв да се произнесе, но ако се наложи да излезем от задънената улица, трябва да оставим сред възможностите ни и кампания за публичен вот и никой не отхвърля опцията за оставане като един от възможните отговори. Освен това, делегатите са готови да отхвърлят всяко споразумение, постигнато от Тереза Мей с Европейския съюз. Премиерът определи намеренията на опозиционната партия като вреда за националния интерес. А по-рано Тереза Мей отхвърли категорично възможността за втори референдум за Брекзит. А днес Културни институти и посолства отново ще отбележат заедно Европейския ден на езиците. Организаторите канят всички да доведат свои приятели, деца, близки, за да могат да видят какви възможности отварят пред тях езиците на различните народи, като посетителите ще могат да разговарят с хора от различни европейски културни центрове и да проверят какви са най-добрите възможности за езиково обучение. С това се разделяме до новините в 8:30. Останете сега с Европа сутрин и Димитър Филипов.